Преси ще имитира младия Васко Кеца. Движенията вече ги има, но не са толкова познати, изработени, изпипани, каквито са в момента. Има няколко характерни движения, така, които Преслава е добре да направи. Крака, ето така, да, хоп! Едното е любимото ни завъртане, което тук е спокойно. Васко протяга много често ръка, изпъва я в страни. В един момент, хоп, прехвърля микрофона в другата ръка. Да. Ти ще дойдеш тук. Трябва да се отбележи, че го няма това дърпане рязко на микрофона, което го има в момента. Телефон се ли свързва? Телефон ми дали? Васил не е просто един певец, той е и артист. Всяка една негова фраза е премислена, всяка една негова фраза е изживяна. Ти правиш, нали, това завъртане. Нали? По същия начин фразите са му много обемни, много широки. И изказа му певческия е все едно той рецитира. Почти всяка фраза, която той изпълнява, има различно от това, което ние очакваме като логика за вършек. Опля твоята малка ръка. Ето, чуваш ли? Да. Аз съм го слушала много. Той наистина ми е любим изпълнител. И си мисля, че това ще ми помогне. Това за мен ще е най-трудната задача за Преслава. Давай пак. Не знам, аз се вълнувам много. Преси, имитираш ли го добре? Не ръба си. Това ли не е трудната задача до момента, както казва Милица? Не. За мен не е. По-скоро той е любимец на цяла България и това е притеснението. Легенда. Много по-отговорна. Да. Надявам се да се справя добре. Да насочим цялото си внимание към видеото на големия Васил Найденов и Телефонна любов. Телефон се ни свързва, телефон ни дели. Малко тъжна е тази наша обична ни. Ако аз заговоря, ти отсреща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ти ще дойдеш тук, аз зная, но нещо в мене не се боли. Най-далечено разстояние е той, което ни дели. Заповядай, влизай в асансьора. Дами и господа, тази вечер нашата музикална фея Преслава ще влезе в образа на най-големия сред най-големите. Нашия голям приятел Васил Найденов. Дами и господа, той е жива легенда. Той е уникален. Той е личен мой приятел, с което се гордее. Да посрещнем големия Васил Найденов! Телефон се ни свързва, телефон ни дели. Малко тъжна е тази наша обична ни. Ако аз заговоря, ти отсреща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така с моите длани да стопля твоята малка ръка. Как изгрява не виждам върху устните смях и не мога да стигна с моите устни до тях. Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо в мене не споли. Най-далечно разстояние е той, което ни дели. Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо в мене не споли. Най-далечно
искам такава телефонна любов. Аз се искам до мене, като ти благослов. Аз се искам до мене, всеки ден, всеки час, да си само с мене. Всеки миг, всеки миг. Хей! Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо мене днес боли. Най-далечно разстояние е той, което ни дели. Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо мене днес боли. Най-далечно разстояние, той, което ни дели. Васил Найденов, дами и господа! Поздравление, изключително ми хареса. Гласувайте за Преслава на 17707. Колеги, какво става, бе? Ало, Да, моля. журито ли е? На телефона? Искам да говоря с този с дългата коса. Фънки за тебе. Не. С другия, с по-здравия косъм. Ало, кой се обажда? Здравейте, господин Халваджан, от спешното съм. Кажете, какво има? Вашия най-добър водещ, повтарям, вашия най-добър водещ за всички времена е претърпял лек инцидент. Така, и аз какво да направя? Сега чака пред операционната зала за нов далак и апендикс. Аха. Трябват му поне едно 10 000 лева, за да си ги вземе от лавката на болницата. 10 000 лева? Това са много пари, бе. Аз да не нося 10 000 в мен. Нямам толкова в мене. Колко имате в момента? И 10 лева имам. Добре, пуснете ги през балкона. Че аз нямам балкон тук, имам маса, бюро. Пуснете ги пред масата. Повтарям, пред масата. Ето, пускам ги. Рашков, какво правиш, бе? Какво правиш, човек? Всичко аз правя в това шоу. Мета не знам. Късмет, че 10 лева си намери. Гледай, брат, че какво нещо е късмет? Виж, Процента ние тук няма... като бабичките бълъците, де ти фърлят това и ние така. Процента няма да е 10 000 лева, ще остави да загине водещия му развиш. Преслава Митко Пайдера ще да даде, нали? Как ще пееш без далак и без апендикс? Да. А ние тук 8 години вече водим без половината органи. Целият екип е така. Разменяме си органите, някой вика, един ми далак в повече, викам, дай ми го, защото ще съм на сцената. Аз му давам апендикс. Ей, Зойка е с моята простата днеска. Ама между другото преди малко отказа. Преди малко отказа. Защото иначе излизаш по 10 пъти от сцената. Аплодисменти за Преслава! Преслава, Как се справи? Доволна ли си? Много съм доволна. добре, какво мислиш за твоето изпълнение? Абе, те ще обезобразят това шоу, те. Аз всеки път, като видя Преслава на обрести, и след това ходя целия куршум, казвам ви честно. Вече до 4 се не мога да заспа. Защо? За всичко е виновен един. Да чуем какво ще каже същия. Маги. Аз ще кажа, че страшно ми хареса. Толкова се забавлявах, човече. За първи път имам чувство, че това ти беше най-доброто. Рачков, аз За първи път гледам така на живо тук от тая страна, но имаше мимики, движения, някои неща беше заучила и тая небрежност, която той има точно на тая песен, я беше докарала страхотно. За пеене аз не говоря. Аз говоря за това как го изигра го страшно. Супер беше. Мерси. Благодаря ви, господин Халаджан. Хилда! Аз от друго се впечатлих. Въобще не мисля, че това беше най-добрият ти образ в интерес на истината. Темброво не можа някак да го докараш, но това, което мене много ме впечатли, един толкова различен от теб стил, че си хванала така музикантската му фраза, защото той има страшно характерна музикантска фраза и това е, което всъщност ме впечатли днес. Благодаря ти, Хилда. Само да кажа, Хилда, според мен ти работиш на импулсен телефон Да, допълнително. абсолютно така работя. 0700. Така си работя. 24. Докарва се допълнителни доходи, не трябва така. Това е дама, защо? Маги, като фани един формат, че кара не може и телефон. уважение, бе. Малко уважение към тия хора. Не може да продава и бельо зад колисите. Фънки. Госпожице Преслава, вие
Видяхте ли се в огледалото преди да дойдете при нас? Какво ще иззали пък такова? Тъжно Реших, че е. ме подготвят за филма за ужасите. А и сакото ви отваря много. Но това, което пък аз искам да ви кажа, с удоволствие наблюдавах как подскачахте и плетахте крака. В крайна сметка това е Това шоу ме за впечатли. имитации. Би ли казал за изпълнението нещо? Ами, не. Благодарим. Благодарим за За което. Васил Найденов, за Фънки и за Преслава гласувайте на номер 17707. Аплодисменти за Преслава. Заповядай. Сега, дами и господа, е ред на Орлин. Миналия път той изтегли двойната клечка и ще имитира едновременно Мария Илиева и Криско. Нека да разберем как. Аплодисменти за Орлин Павлов. Долу-горе е същото. Най-ми е удобно дупето ти сочно. Ставам като животно, един път като почна. Ами това е лиричният герой, показа любовта си към нея. Ще вникна в текста, той е доста провокативен. Автора, разбира се, е инспириран от нашата реалност, това, което ни заобикаля. Виждам я редовно, пускаме се готино. За първи път рапирам, мисля, че се получава добре. Дрехи по земята и да се пълна кочина. Ще бъдат двама души. Трябва от един образ да се влиза, да се влиза, да се излиза, да се влиза в друг, после пак да се влиза в той, пак да се излиза. Въобще не знам най-накрая какво ще стане. Мария Илиева стои разкрачена, когато е пред колата. Винаги е много секси. Много секси. Тук ниско. Тук са и ръцете. Тук. Тук, да. И леко назад до пето винаги. Така, Не изтърчи. винаги до пето назад. Орлин трябва да е много предизвикателен, много секси, много грациозен. Да, точно така. Това е настроението. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Мария Илиева всъщност в клиповете си не е статична, движи се, няма чак толкова сериозни хореографии, но при всички положения танцува и мисля, че Орлин трябва да опита този тип танци. Орлин направи много женски имитации и мисля, че става все по-добра жена. И Мария Илиева определено ще бъде хит. Обикновено за една седмица всички си подготвите за един образ. Да. На тебе една седмица стигна ли ти за два? Не ми стигна. Много благодаря за отговора. Добре, кое е по-трудно тогава от двамата? От Мария и от Криско? Може би по-трудно ще бъде Криско, защото не съм рапирал до сега. Сега ти предлагам да видим удоволните Мария Илиева и Криско. Тялото им мазно, пипа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нещо, знаеш ли някакво място? Някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, покажи на тия хора. Време е да влезеш в асансьора. Не мога да Готов ли ти си? дам нещо сладко, заповядай. Защо? Какво? Имах рожден ден и вчера беше и цветница. Да си жив и здрав. Много ти благодаря. Дано това ти донесе късмет. Влизай в палци. асансьора. Мерси. Дами и господа, изпращаме веселия Орлин Павлов, за да го посрещнете на сцената не като един, а като двама изпълнители. Рап-сензацията Криско и българската дива и стилна Мария Илиева. Хапай, хапай! Дами и господа, Орлин записа частта на Криско на запис, а на сцената ще бъде дивата Мария Илиева. Аплодисмент за тези, които сътвориха един от най-големите хитове в последните години. Аплодисмент за Криско и Мария Илиеви. Палим, Криско бич, бейби. Палим, виждам във двойно мечта. Пап, Криско бич, бейби. 1, 2, 3. Виждаме редовно, пукаме са готино. Дрехи по земята и нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, купето ти сочно. Ставам като живота един път, като почна. Може би нарочно, тя ма гледи мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го елят и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-допара денонощно.
Души от Ямайка, сува ги на майка. Кара най-лъскавата съдната ратайка. Всяка нощ суши пари са прави на мозайка. После ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото и мазно, пипа си го бавно. Хваща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам, знаеш ко, правиш някакво място. Някъде ще правим секс, много бясно. Отивам някъде, където има мои, твои, други закони. Съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където има пари, роли, филми, телефони. Съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Виж ме, заради теб обичам още. Обичам близо да си нощте, да си единствен за мен. Виж ме говори, а прегърди ме, на друго място заведи ме, поискай пак да си до мен. Мога да превърна всяка мисъл в реален момент. Ако те имам, мотивирам се да бъда най-добрата за теб. Сега те искам силно, играя стилно и си струва да бъдеш с мен, да дишаш моя ритъм, без да питаш, бил без време, измислих те. Искам силно, играя стилно и си струва да бъдеш с мен, да дишаш моя ритъм, без да питаш, бил без време, измислих те така. Дами и господа, супер хит! Браво за Мария и за Христо! Аплодисменти! Гласувайте за тази имитация на номер 17705. Орлине, много си висока бедушка. Пораснах. Браво, браво! Тая седмица си дует, другата седмица трябва да бъдеш Аба. Направо. А по-другия концерт ти искам като ансамбъл Филип Кутев минимум, брат. Натам вървиш. Но тази песен, дами и господа, беше забранена от СЕМ. Време е да сурвакваме продуцента. Сурва година на СЕМ по някой лев до година. Добър вечер, извинявайте ме. Моля да ме извините, аз съм Гого Лозанов, извинявайте. Господин Халджан, към вас се обръщам, разбира се, предвид рестрикциите спрямо този неетичен образец на песен, бих искал да ви кажа, все пак вие сте оговорен за текстовете, за това, което се случва на тая песен, да, като продуцент. Вие сте глобен с 120 000 лева. Тези пари, момент, иска да бъда ясен абсолютно, тези пари, разбира се, ще отидат за една много благородна кауза и се дават на едни момчета, към които живота, така да се каже, е доста несправедлив. Те страдат от тежка депресия и тази сума може да им върне желанието за живот. И така парите отиват при водещите. Давай аплодисменти за Орлин! Орлине, забелязвам теб някакво раздвоение на личността. Нали? Скоро разстроение. Искам преди това да чуя Мария Илиева. Добре дошла при нас. Аплодисменти за Мария. Страхотна си. Така? Какво ще ни кажеш? Ти нямаш право. Айде, Мария и Мария. О, Мария се целува. Леко с косата. Децата да ни гледат. Не ни назад. Отстрани се назад. Ами, какво да кажа, освен, че Орлин определено е по-красив от мен в телевизия. Не съм съгласен. Гледай какъв прасец, брач. Много е приятен. Извън тая шега, Орлин е сред моите любимци, не само защото сме приятели, защото е един от най-ярките и превъплъщаващи се артисти на българската сцена. И това го показа тая вечер. Той направи супер трудната история с двата образа, с два вида различно пеене, с това, въпреки че той нисък глас, да използва фалцета си, за да имитира и то много добре Мария Илиева, която много трудно се пее по принцип.
Благодаря, аплодисменти за Мария Илиева. Голямата Мария Илиева. Супер си, Орлине. Искам да Сега. спечелиш. Журито е на ход. Господин продуцент. От вашите тук скетчове, Гого, Лозанов, кой пак свърши времето. Аз нямам никакво време, какво да кажа. Орлине, аз не знам, човече, дали те видяха в мъжки образ в това шоу. Ти си само жена. Това е всяко шоу, ти си някаква жена. Аз вече се обърквам. И отново ти... Рачков, нямам време, бе, човек. Остави ме да кажа две думи. Маги, прави ли нещо? Да, занимаваш се с участника, аз му говоря. Гледам участника. Ами не го гледай, защото той се... Той ме сваля. Човече, много беше добро. Много беше добро. Аз много неща имам да кажа, обаче слушалката, режисьора ми крещи, че нямаме никакво време. Ми смени го, бе, Маги, бе. Се замисля. Благодарим на журито. Чакай секунда. Мария, сега ми хрумна, като те видях. Искаш ли да ни дойдеш гост? Не съм те виждал в 2 капки вода. Можеш ли да направиш нещо на тая сцена тия дни, следващите шоута, като гост да ни дойдеш един път? Това е супер идея, с голямо щастие ще го направя. Айде, ще чакам. Ама много хубаво. Най-хубавото нещо, което е казал Маги. За Орлин, като Мария Илиева и Криско, гласувете на номер 17-705. Аплодисменти за Орлин. Остана само Поли, Но след рекламите по Нова телевизия. Благодарим ви. Останете с нас. Здравейте! Ние сме Зуека и Рачков и тази вечер сме като първолаци на изпит, но това не е училище, като 2 капки. Защото продуцента ни е на гости и той е номер... Здравей. Не съм го казал аз, публиката го казва. Подкупил си и публиката публиката дори. има вкус. После ще си ги разделим тези 10 лева всичките. Те са от продуцента. Преди рекламите, да вземеш ти от арменец пари, какво нещо е, брат? Преди рекламите видяхме... Благодаря. Преди рекламите видяхме Преслава като Васил Найденов и Орлин като Мария Илиева и Криско. Продължаваме с Поли. Сега, тя се подпусна тая седмица. Преди 2 седмици един от балетистите я размята като на една маса като брашно за козунаци. А сега ще бъде само по... Мармалат. Не, по еротично облекло. Защото ще имитира Пинк в хита Lady Marmalade. Аплодисменти за Поли! От всичките леди мармаладчета, ти си Пинк. И сигурно си гледа в клипа, че тя е така една много разголена мадама. Те всички са разголени. Толкова полугола на екран, нивга не съм била. Ето едно предизвикателство за мен, да не кажа тотално приключение. Отпуснато и сега штрак назад акцент. Има някои проблеми все още с движенията, не са точни, по-груби ръце, по-трудно е да се движи така женствено. Не, само като си представя някакви движения, направо ми приушава, заклявам се, защото знам по какво не съм облечена. Пинк я знаем. Намахана бойна мадама. Тя трябва да излъчва тежък сексапил. Голямо Lady Marmalade. Поли е скромна. Пинк е намахана. Поли е нежна. Пинк е малко хлапачка. Принципно моята роля, поне визуално, ще бъде на Пинк. Обаче, това не означава, че аз ще пея цялата песен като Пинк. Напротив, аз трябва да успея да имитирам и 4 гласа. Песента, която ще пее Поли, искам да кажа, че е чиста шизофрения. Трябва да изпее няколко човека едновременно. Поли е страхотна и се справя невероятно. Не знам какво ще стане. Успя ли да се справиш с чувството и предсението, че ще бъдеш горичка на нашата сцена? Тя тази сцена не е виждала такова нещо до сега вече 4 години. То и аз не съм виждала, така че ще ни е за първи път на всички. Защо го правиш? Защото продуцентът тази вечер ли ще е в журито? Затова ли се разголваш? То не е ли ясно? Той не разбира от женско тяло, разбираш? От мъжко ли разбира? От мъжко разбира. Той чака да ни види нас с Зойка голи. Може на финала.
Сега, Поли, ти предлагам да видим и прекрасните Лейди Мармалейд. Заповядай, влизай в асансьора. Уважаеми дами и господа, подгответе се за нещо невиждано. Срамежливата Поли Генова. Нали срамежлива? Много. Играй го де. Играй го де. Потегля към сцената, за да се появи пред вас като не една, а 4 гласовити и доста апетитни момичета. Лил Ким, Мия Сантова, а не само Мия, Пинк и Кристина Агилера. Дами и господа, време е за яка порция мармалад. Време е да посрещам Агилера, Лил, Ким, Мия и най-вече непокорната Пинк. Ladies and gentlemen, welcome to the Moulin Rouge. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, go. In that marmalade, darling, on Moulin Rouge, started a star on the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Coochie, coochie, yeah, yeah. Da, da, da. Coochie, coochie, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah. Creole lady Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Hey, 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 hey. It's shining a pool on the sea, branching up. Boy, drink on that magnolia wine. Oh, the black sign cheese, sweat star free. Coochie, coochie, yeah, yeah. Da, da, da. Coochie, coochie, yeah, yeah. Yeah, oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Creole lady marmalade. Oh, voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Hey, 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 hey. Marmalade. Oh, lady marmalade. No, yeah, yeah. Hey, hey, hey. Touch up on scale, feel it, sound is smooth. Oh, carnival cabriolet. All right, made a side speed inside, rolling till we cry. More, I get back home doing out of fight. Now we gotta still flat alive. Oh, hey, done all that sleep, memories creep. Жестоко! Жестоки, погледнете ги! Поли, Фънки Мънки, дами и господа, гласувайте за Пинки за тази имитация! 17-706! Гледай, чакайте, обича, не си тръгвайте. Гледай, значи, то, разбираш, и Кристина Агилера, то Лил Ким, то Ким Чен Ир. Не, друг е. Не, да, извиняй. Не, А пак то Пинк, не мармалата ми направо компот, мармалат от сливи, разбираш. Сега, дами и господа, ще ви кажа как се яде слива в мармалат. Взимаш една слива,
разцепваше, после... Рачков, магия е тук, от СЕМ имахме посещение, моля ти се. Не, после изконсумираш. Не е точно да казваш обаче. Това иска да кажа, бе. Аплодисмент за нашия компот. Страхотни сте. Фънки мънки, благодарим ви. Такава зимнина да имаш ти. Такава зимнина. Жестока си. Ставаш все по-разкрепостена на тази сцена. Деца вика, преди малко имахме един разговор с тебе. Допада ли ти това? Допада ли? Се насрамежлива, не знам кой пък сега. Допада ли ти? Тя явно български не знае. Много. Добре. Да чуем какво мисли журито. Ще започнем от Маги, защото той най-много обича голотии. Маги? Трудна работа. Поли, жестоко докара блендите и четирите. Явно е това. Сигурно Хилда ще го каже. Абсолютно едно към едно. Да. Едно към едно. На мен обаче в актьорската ти работа това, което страшно ми липсваше, защото аз това гледам, беше хъса. Значи, накрая тук вкара малко една походка, ама беше едно лекичко така малко вяло. Знам, че си пазиш силите. Парчето е много тежко, трябва да го изкараш цялото. Но на мен ми липсваше това. Аз никога не си пазя силите. За мен маркиране и нещо, което е... Не говоря за маркиране, не говоря за маркиране. Значи, походките ти бяха такива. Лекички. А трябва, нали знаеш какви трябва да са тук? Те са такива, това е цялото енергията. прави, че той разбира от тия. Това е единството, което ми липсваше. За гласа, за постановка. Няма да говоря, там всичко беше перфектно. Но тук в това парче, аз винаги съм се кефил, когато съм гледал клипа, на енергията, с която се хвърлят през цялото време. Това е нещо, което на мен ми липсва. Само, че на клипа певиците но може би не си виновна ти. Може би не си виновна ти, може би тя е виновна, не знам. Значи... Може би ти, защото ти го преподаваш това, не знам. Маги, това е най-изкуственото нещо, което видях през живота си, братиш. Но да чуем Хилда. Аз абсолютно съм съгласна с Маги. Знаеш ли какво? Не, че не се хвърля. Имаше разминаване в енергията на гласа ти и на начина, по който изигра образа на сцената. Просто имаше разминаване в енергията. И това се усети просто. Тя ще ходи на Евровизия, момичето, не може всичко тук. Фънки, ти го кажи. Ама да, бе, вие сте се побъркали. Ай, Фънки, кажи им го, е, Вие сте се побъркали, бе. Тя пее 4 певици. Съгласен съм, ама това не е предаване за пеене, Фънки. Аплодисменти за Поли. Освен това, остави, че ги пее добре, танцува, излъчва. Добре, ти не усети ли това, за което ние говорим? Не, напротив, много ми хареса. Как се справя Само ако мога да кажа... И на мен ми хареса, аз казвам какво ми липсва. Браво! Тя всеки път е на ниво. Аплодисменти за Поли. Да благодарим на журито. Поли като Пинк очаква вашите гласове на 17-706. Аплодисменти за Поли. Заповядай. Страхотна си. Дами и господа, преди години в Бургас учих френски. Френски? Да, при спасителя на плажа в Несебър. И научи ли нещо? Да. Дълго време изух си мислих, че волево коше век моя сесуар е добър ден. Значи, ако знаеш колко шамара съм изял, а то означало искаш ли да ми разгледаш колекцията от рапани. Откъде я знам? Откъде я знаеш? Селяви, Рачков, селяви. Това пък сега какво означава? Какво означава? Означава, че състезателната програма завърши. Дами и господа, гласуването продължава и по време на рекламите. После затваряме линиите. След кратка пауза очакваме Етиен Леви като Дада Интернешнъл. Ще видим и скритата камера познае звездата с моето участие. Останете с нас. Реклами. За вас. Ще го сори. Упс. Здравейте отново! Настъпва най-драматичните минути в шоуто. Ще ни уволняват ли? Не знам, но ще бъде много... Време е да затворим линиите. Последни 10 секунди. Последна възможност да подкрепите някого. Да броим заедно. 10, 9, 2, 1, край! Колеги, звуков сигнал на Марачко, внимание, не иска повече да се разправим с Маги. Спокойно бе, да не съм вчерашен. Колеги, моля сигнал.
Какво е това сега? Как тих бял Дунав се вълнува, весело шуми и маги гордо плува в Пари, в Пари.